Здравейте! Казвам се Йоланда Стефанова, на 23 години. Завършила съм медицински колеж Варна със специалност зъботехник. Към днешна дата се занимавам с развитието на социалните мрежи на нашия семейен бранд. Заедно с семейството ми произвеждаме биовъзглавници. Изключително любознателна съм и обичам да се развивам в различни сфери. Определям себе си като креативен човек и обичам да създавам много неща с въображението си, с смисъл и емоция. Именно това ме насочи към света на онлайн маркетинга. Място, в което мога да съчетая творчество, комуникация и вдъхновение. В конкурсът Miss Green България 2026 ще представим град Бургас. Град, в който природата създава усещане за живот и свобода. Единственият в България разположен едновременно на море и до 3 езера. Това е място, където могат да се видят розови фламинго, кадроглав пеликан и все повече екзотични птици, избрали града за свой дом. Недалеч се намира и единственият обитаем остров в българското Черноморие, Света Анастасия. Участвам в Miss Green България 2026, защото вярвам в естествената красота, в тази, която не се променя, а се изразява. За мен истинската красота е съчетание от визия, характер и отношение към света. Моята мисия е да вдъхновя младите момичета да бъдат себе си, защото именно това ги прави уникални. Вярвам, че когато човек носи хармония, той я предава и на света около него.